der Solidarität, der Unterstützung, die ihr hier zeigt, hier in München. Харесва ли ти тази зимна приказка? Не мога да я понасям. Защо? Защото е студено. Не е толкова студено. Това е BMW Welt. Какво ти да означава това? Някаква нова сграда срещу музея на BMW. От тук може да си наемеш BMW. И не знам какво друго да направиш. Сега ще влезем и ще видим какво има вътре. Виж, умна врата. Еха, тук е топло. Харесва ли ти тук? Харесвам, аз за това исках да влезе. Тук е хубаво, нали? Може да ядеш БНВ круасан и кафе и да разгледаш някоя друга емка. BMW 7 серия, Rolls-Royce, 2 тона и половина, близо 6 метра е дълго, V12, директно впръскване, 530 коня, 900 ньютон метра, максимална скорост 250 км в час, 0 до 100 за 5,3 секунди. И още един, само че Спектър купе. И този е горе-долу толкова дълъг, само че е по-тежък. Той е 2900 кг и е по-бърз от 0 до 100 с 1 секунда. Ако изобщо има някакво значение това. Венца напредно. Честно казано, първата генерация, най-първата, бяха най-готини. Не че тия просто са фейслифт на нея, но не знам, електричката особено, както е така замазана отпред, се губи доста от чара. А това там, не знам, концепт ли е. И това е някакъв звер на ток. Хей френд, мини. Така като го гледам отдавна не е мини, ама има някакво сходство във формите. Мини с шапка. И това вече не е никакво мини. Тук отзад са скрили истинския, да не се види къде е. Гледайте сега какво става. Здрасти!
Ето, разнасяме любов и до 2300 година всичко щело да бъде на ток. Интерактивна работа. Ловиш с ръчица и такива неща. Което ме подсеща, че съвсем наскоро завода в Мюнхен, който произвеждаше двигатели за BMW през последните 60 години, спира продукцията на двигатели с вътрешно горене и ще започне да помага с сглобяването на електрическата гама на марката. Двигателите с вътрешно горене на BMW ще се произвеждат в Австрия и Англия, а за протокола последният двигател, напуснал поточната линия в Мюнхен, е бил V8. Трябва да е с водородна клетка. BMW iHydrogen 295 кВт е 0,19 кг на 100 км. Ами, ушким, това е бъдещето, а не електромобилите. Пък кой знае, времето ще покаже. Една матова тройка комби. DZ4. Звера на зверовете, i7 M70 в два цвята. Компетишъни, не компетишъни. Кожи, кашмири. Всичко има. X4M. Имаме си и Скормен IX. Тук си личи къде има оверспрей върху бутушите на колата. Това по принцип, този панел не се отваря, не е капак, не е багажник и може да се види какво има под него. Един обикновен акумулатор, казанче за антифриз, за някаква течност. Това предполагаме някакъв модул компютър с отворен капак, за да се вижда какво в него. Всичките оранжеви кабели са високото напрежение. И ето тук имаме един разрез от калника. Вижда се окачването. Тук нищо интересно. Само че това ма е карбон. Под карбона имаме обикновен прак. Под прага имаме алуминиево. Може ли да се нарече шаси? Това е рамката на батерията. И това са всичките блокове на батерията. И става много весело, като удариш нещо отдолу. Прецаквате някоя клетка на батерията. И в България, доколкото знам, има само един авторизиран не сервис, а човек, който може да бърника по тия неща и колата ти да остане с гаранция. Иначе това е такова дъми, срязано, за да се види какво има в това животно отвътре. Много готин разрез му е направен. Пръскалката отзад за чистене на камерката. Даже и вътре са срязали където е мотора. Доста, доста яко. Запчатки и платки. И после ходят и разправят, че няма какво да им се щупи на новите електрически коли. Доста интересна и вътре самата аколонка. Не знам, това му ляго пипна, ще се разпищи ли. Някакъв релеф. Хората се подготвят за Коледа. R2D2.
Не ми харесва. Ей го е, още не е излязъл от шоурума и му отвориха капака. Всеки път забравям колко е студено. Чао на топлото. Ето е самата сграда отсреща. А тук в новата им сграда BMW Welt може да си се разходите, разгледате новите модели, да пиете едно кафе, дори да си наемете автомобил и да ходите да джиткате по автобана. Каквото ви е кеф това. Също така си купят билети, само че билети трябва да се вземат доста предварително. Сега сме началото на декември, за целия месец са разпродадени. Тук уличките ги чистят, тротуарите за едни малки снегоринчета и където има разхвърляни такива колела под наем. Снегоринчето направо минава през тях и ги прави не същите, каквито са били. Какво мислиш? Кара ли ти се колело? Дапнем немски дюнер. Де, тук половината немци са такива тъмни, дето. Обслужват по разни дюнерджиници. Прицелджиници! Ето казах нещо лошо. Прицелджиница. Оле! Какво оле? Ето изчистено е. Да, а тук е на рейла. На рейла? Рейла? Добре е рейла. Само да не се слипнеме. Си щупиме главите на пейвмента. Вече е малко страшно брат, да е така. Да, скери е брат. Така че е снегорин, ако не сте виждали. Мисля, че сме се върнали един век назад. Не мога да го разбера. Това е... Der Unterstützung, die ihr hier zeigt, hier in München, dass wir alles mitnehmen können, auch mit nach Potsdam, damit die Forderungen unterstützt werden. Aber wie ein Fanta. Das ist der Bremi, mein Fuss noch nicht. Na, kölner Wodda, Simon. Докато средната класа обяснява нещо на площада, тука има представителство на Майбах. Ето вътре хората седят. Всъщност това не е представителство на Майбах, а просто нещо като кафе. Някои хора си бачкат на лаптопите, други пият кафе. И така, помежду другото, ако искаш, можеш да си купиш една S-класа, наредена с части на Майбах отгоре. Води се някакво студио на Mercedes Benz, в което може да се развиват иновативни концепции, където креативността, дигитализацията и изкуството са избъркани в едно. Да го пием това. Ти ли харесва? На мен ми харесва. Това е най-хубавата кална вода с лимон, която съм пил най-хубава. Сапунен und вунен. Вайлдшвайн. Харесва ли ти? Това е надвратителното нещо на земята. Кажи нещо за добро ги сгараш. Браво, всичко е много хубаво. Субскрибирайте се за добро ги сгараш.